смучите от народа и въобще не ви пука. Това е за вас. Нашата кауза, а именно развитието на талантливите деца на България. Вие не просто крадете пари, вие крадете животи. Известни инфлуенсъри, ютубъри и футболисти са просто удобна маска за вкарването на хазарта в ежедневието на обществото. Изгубил съм всяко уважение към тях. Чудя се кога и някой политик ще започне да рекламира. Колкото по-голям идол си за младите, толкова по-ценен кадър си за хазартните босове. Рекламират нещо, което заробва поколения. Пробутването на хазарт чрез Бербатов аз го възприемам като гавра с целия народ. Хазартните мафиоти не му плащат просто за да ги рекламира, а да убият съпротивата на хората. Казват ни, че що могат да купят Бербатов, могат да го направят с всеки. Който не е само един от най-успешните български спортисти, а е известен с дисциплината и добротата си. Бербатов, Копеле! Парите ли не ти стигнаха? Това, че има фундация, е толкова голямо противоречие, че просто нямам думи. Първо им казва, аз вдъхновявам децата, давам им шанс, а след това ги призовава да залагат. Казва им, че трудът, дисциплината и упоритостта са важни, а след това ги приканва да се забавляват с коефициентите. Казва на младите, че хазарта е нещо нормално, дори готино. А това подкопава всичко, което фундацията му е постигнала през годините. Това е предателство към самия му образ. Децата са го гледали с възхищение, а сега той им пробутва забавен шанс да си провалят бъдещето. Това е изключително опасно. Бербатов продава не само името си, а целият си морален капитал. Това ми е любимата тема в последните месеци. Почти всеки, с когото се срещна напоследък, го питам защо според него Бербатов започна да рекламира хазарт. Едни са разочаровани, други не виждат чак такъв голям проблем. Трети смятат, че мафията го заплашва. Онзи ден пък чух хипотезата, че понеже иска да стане шеф на БФС и не е успял с добро, е решил да се съюзи с лошите. Ще ми е интересно да видя вашите коментари по темата. Също и колко пари е прибрал. Ще ви дам жокер, като ви кажа, че в Манчестър Юнайтед той печелеше почти 5 милиона евро на година, а от 2015 година насам е захранил сметката си с 70 милиона само от заплати. Аз смятам, че е възможно да е загубил бая на хазарт. Най-често спортисти стават хазартно зависими точно поради тази причина. Когато спрат със спорта, те търсят още тръпката от състезанието. В изповедта на Владислав Стоянов, който стана ясно, че е загубил милиони левове, споделя, че знае за футболисти, които са загубили много повече пари от него. Има мои колеги, които са доста по-интересни от мене, които дължат и си изиграха и продължават да дължат 10 пъти повече пари от мене. Някои казват, че всеки човек може да бъде купен. Няма сума, за която човек да не може да бъде купен. Аз не смятам така. Може би 99% от хората биха се продали, но има 1%, за които достоинството и морала са по-важни. Аз смятах, че Бербатов влиза в този 1%. От всеки бих очаквал да рекламира хазарт, само не от него и от Григор Димитров. Като болен фен на тениса, не знам как ще реагирам, ако и Григор започне да го рекламира. Известни личности, които получават огромни хонорари за реклама на хазарт. Кой плаща за това? Представете си как действа мозъка на един 18 годишен тинейджър, когато види Бербатов да рекламира хазарт. Неговия идол, който с баща си са го гледали в Манчестър Юнайтед. Бербатов! Бербатов! Oh my word! That's incredible! That is genius! Щом той рекламира хазарт, какво лошо може да има? Би си казал момчето. Ще го наричам Том. Том не го приема като хазарт, а като игра. И решава да пробва с 10 лева. Това е ново преживяване за него. Струва му се вълнуващо и забавно. На следващия ден иска пак. На последващия отново. Вече изминаха няколко седмици, откакто Том залага. Вече нищо не го кара да се чувства толкова жив, колкото хазарта. Понякога се чуди дали не прави нещо нередно, но после се сеща, че неговия идол го е накарал да го направи. Проблема не е, че Том е загубил 50 лева тази седмица. Проблема е, че в него се заражда зависимост. Без залагане вече всичко му изглежда скучно. Когато си е в стаята, родителите му си мислят, че играе някоя игра на компютъра, а всъщност Том си е пуснал Барса Реал и чака да стане гол-гол. В училище не може да се съсредоточи. В главата му не са уроците, а как да избие 50 лева. И така днес играе с 10 лева, утре с 50, а след година-две всичките му пари отиват в казиното. И вече е изтеглил първия си бърз кредит. Вече не играе, защото му е забавно, а защото иска да си върне загубеното. Помните ли как започна всичко?
С едни 10 лева с една реклама. С героя от детството му, който му каза: опитай, забавно е. Правя кратко прекъсване, за да ви кажа, че ако искате да ме подкрепите, може да сканирате QR кода е тук и да пратите някой лев. След предното ми видео, двама мои приятели го направиха и от тогава насам им се случват само хубави работи. Най-лошото е, че хазарта е нормализиран. Всеки втори го рекламира. Хриско, Рачков, Стоичков, Божинов, Куката, Иван Андрей и още много други. Наистина са постигнали големи неща. Без значение в коя сфера, и тия хора просто се продават срещу съответната сума. Дори най-добрият и честен човек на света е рекламно лице. Имам 2 клипа за него, между другото. Но от този голям списък късметлиите, които ще спечелят моето внимание, са Куката и Рачков. Защото от тях по-малко съм го очаквал и съм по-разочарован. Преди години отказ на интервю на Куката при Карбовски стана изключително популярен. Шибани, мръсни демагози, 20 години смучите от народа и въобще не ви пука. Това е за вас. Показа среден пръст на тези, заради които народа страда, а сега е част от тях. Истински моралист. Защото ми омръзна, братле, да пътувам из страната и да виждам така мизерия и така нищета. На Вера не му харесва, че живее в бедна държава и затова е решил да допринесе да станем още по-бедни. Ние тотално изгубихме всякаква духовност и морал, разбираш ли? Така е, Кука. Добре е, че го осъзнаваш. Следващия е Рачков. Димитър Рачков, който се знае, че е милионер много отдавна. След смъртта на 12-годишната Сияна, той излезе с емоционален 5-минутен клип. Трагедията с малката Сияна, която изгуби живота си преди изобщо да го е живяла, ми къса сърцето. По-късно във видеото говори за корупция. Липсват знаци. Тук е така. Липсва маркировка и нощем се чуеш къде е пътя. Тук е така. Подтикваш обществото да залага. Тук е така. Ти си един от отговорните лица, стотици хиляди българи да са зависими от хазарта. Тук е така. А в следващия момент говориш за морал. Тук е така. Всички си траят, а на края на годината се награждават с бонуси. Дошъл съм за бонуса. Нека да видим какво още има да ни каже нашия любим актьор. От нас зависи да не хитреем. От нас зависи да не се оправяме по другия начин. Това е толкова лицемерно, че просто няма на къде. Защото всички вие, които знаете точните суми, получавани в куфарчета и пликове, и точните проценти отклонявани редовно за коли и апартаменти, и вие сте убийци. Как може да е толкова нагъл, бе? Това, че по твоя начин не убиваш хората на момента, а малко по малко, като през това време ги караш да страдат, не те прави по-различен от тях. Вие не просто крадете пари, вие крадете животи. Ти си този, заради който животи се разпадат. Всичко, което казва в клипа е точно така, но от неговата уста звучи смешно. Говори за крадци, а реално той е заедно с тях. Не се очудвам, че от Нова телевизия му дават трибуна. Все пак Рачков е обвързан с хазартните босове, а те са обвързани с медиите. Ако искаме да се справим с тази пандемия, всички, които я рекламират тая гносотия, трябва да бъдат кенселвани. Да се види, че има последствия. И когато на някой му се предложи да рекламира хазарт, той да се замисли дали парите или кариерата му е по-важна. Защото да подтикваш хората да си пропиляват животите не е нормално. Надявам се все пак да са окей със съвестта си и да нямат угризения, когато си лягат вечер. Повечето големи спортни събития са спонсорирани от хазартни компании. Не са просто спонсор, а са в заглавията на събитията. Това много ме отблъсква. Например, не отидох да гледам Игри на волята на живо, само защото се казваха Сезам Игри на волята. Първенството не се казва FBET Лига. То буквално съществува заради хората, които залагат. Ако ги няма тях, българския футбол няма да съществува. Да си играме по махалите, а гидките да са там и да видите, че всичко ще е прекрасно. Сега след 10 дни 2 снукър звезди ще идват в София. И отначало се замислих да не ходя, само защото се казва WinBet Snooker Special. Все пак реших, че ще отида и е супер странно, че се чувствам лицемерно. Говоря против тях, а в същото време ще ги финансирам под някаква форма. Ама след някой друга година, те всички събития ще се казват така и какво, аз никъде ли не трябва да ходя? Ако хазарта продължава да се рекламира със същото темпо, няма да се очудя след време да има основно училище Иван Вазов FBET. Или пък болница WinBet. Тя Пирогов и без това е бяло и червено, само сменят надписа и са те. Интересно ли ви е какво се случи с Том? Дали намери начин да се измъкне от зависимостта си? Том вече е на 22 години. Самостоятелен е, вече има работа и залага със собствените си пари, а не с тези на родителите си. Продължаваше да губи, но все още вярваше, че може да си върне всичко.
Заплатата на Том беше 2000 лева. Той губеше по 1000 всеки месец. Разбира се, имаше и моменти, в които печели. Но като теглеше чертата, виждаше, че губи всяка стотинка, която успява да задели. Том си записваше всеки спечелен и загубен лев. Загубите му вече надхвърляха 10 000 лева. До заплата му оставаха 2 седмици, но Том не можеше да чака толкова. Той искаше да се избие на момента. И тогава се сети колко лесно получаваше одобрение от бързите кредити. Само с една лична карта. Хрумна му гениална идея. Ще изтегли 10 000 лева и с тях ще се избие. Сигурен е, че късмета ще е на негова страна. Но не бе. Загуби всичко. В момента Том има 5-цифрено задължение, което с огромните лихви ще нараства с всеки изминал ден. Да ви припомня ли как започна всичко? С Бербатов на един билборд с едни 10 лева. Едни 10 лева. Може би тази история ви натъжи, но живота е пред Том и от него зависи как ще продължи той. Има 3 избора пред себе си. Първият е да продължи да залага. Да си продаде колата, телефона и компютъра с идеята да си върне всичко загубено. А след години апартаментите и земите, които ще наследи. Да съсипе не само своя живот, а и живота на близките си. Вторият е да се самоубие. Да се избави от мъката, преди родителите му да разберат какви ги е свършил. Може пък в следващия живот да му върви. Третият е да се вземе в ръце. Да се захване с връщането на дълговете си и да започне да преследва мечтите си. Абонирайте се за канала и до след 2 седмици.